От събраната от нас активност към 11 часа са гласували 13410 избиратели, което прави 9,98%. Това съпоставено към активността на предните местни избори е същото, тъй като тогава сме събирали данни в 10 часа, 8% са били съпоставено с това, което сме събрали след това 12,5%, явно е било 10% и на предните избори. Изборният ден протича нормално. Откриха всички секции на време, като при началото на изборния ден имаше малки проблеми, които са свързани с мене, но изключително малко. За първи път, може би, имахме 5 или 6 замени в секционни комисии, от които един председател, останалите на членове. Не знам това на какво се дължи, но е показателно. До сега сме правили много повече замени. Първия проблем, който се появи, беше с параваните, тъй като знаете, че от 2022 година гласуваме с паравани, а не с тъмни стаички. Много от комисиите бяха поставили параваните така, че да наблюдават какво прави избирателя зад паравана, което е недопустимо. Имаше спор в ЦИК на предните избори под този въпрос, който се разреши. Параваните се поставят с отвора към стена, за да може никой да не вижда избирателя какво прави вътре, т.е. как гласува. След това започнаха питания на секционните комисии относно протоколите и начина, по който ще ги попълват. Знаете, че в последния момент Централната избирателна комисия промени начина на гласуване. Тук най-честите въпроси бяха: попълвали са, не се ли попълва втора частта с машинното гласуване, и после, когато се копира протокола, дали на тези, които имат право да получат протокол, се копира и тази част от протокола. Протоколът е цял, копира се целия. Имаше и няколко обаждания по телефона. Всичко това са запитвания по телефон. Нямаме нито една официална жалба. Имаше такава с подписи, с писмена. Имаше за агитация пред изборните секции. Най-често това са закъснели да гласуват кандидати, които след това са се спрели да си говорят с някого пред секцията. Във всички тези случаи сме процедирали, като сме разговаряли с председателите на комисиите, които своевременно да предупредят въпросните лица, че нямат право да седят пред избирателната секция. Съжалявам, обаче забравих да го изключа. Няма жалби. Няма жалби. Имаше жалба за избирателни списъци в една секция, то малко комичен случай, в една секция ядосан избирател се обади, че гласуват по азбучен ред. Аз самата не можах да разбера какво значи това и се обадих веднага на председателя на комисията. Оказа се, че по обичайния си начин комисиите са разделили избирателния списък на две и половинката, в която избирателят трябва да гласува, е имало опашка, за другата половинка от избирателния списък не е имало опашка. Той си е помислил, че гласуват по... Така разговаряхме с тях веднага да съберат избирателния списък и това да не се повтаря. Има и по начина на гласуване въпроси, но всичко това са въпроси по телефона, които гледахме веднага да отстраним. В една секция, например, оплакването беше, че има опашка пред секцията, секцията пуска по един избирател, който гласува, и след като напусне секцията, оказа се, че там са се създали такъв ред, защото да не объркат после в списъка къде трябва да се подпише напускащия избирател. Посъветвахме да се отбелязват къде е той, в този време да проверяват следващия, за да може да гласуват повече хора. Ами това е като че ли. Имаше и ни протоколи, които общината предостави, фотокопия от методическите указания по едно писмо на Централната избирателна комисия, които много задачиха секционните комисии. Просто ни прегряха телефоните да питат какви са тия протоколи. Те са за сведения, не се попълват, но те иначе се явяват в повече и те се разтревожиха, че трябва да ги попълват. Това е към този момент. В момента няма как да... дали избиратели... Има едно обаждане за погрешно предадене на избирател две бюлетини за един и същи вид избор, което просто не знам как се е получило. Би трябвало да не може да се получи. Но така или иначе, навреме са реагирали, тази втората бюлетина е унищожена, не е влязла в кутията, не е пускана и на избирателя е дадена съответно за другия вид избор.
За сгрешени бюлетини нямаме други обаждания. По едно сгрешаване е допустимо на... По принцип е възможно, имаме и достатъчно бюлетини, нямаме притеснения за това, че няма да стигнат. Има една секция, която е с повече избиратели, на която са дадени 500 бюлетини. Ако там отидат да гласуват повече от 500 човека, имаме готовност веднага да им занесем още. Вероятността това да се случи е малка. Проверихме на предните избори, под 500 са гласували, така че най-вероятно няма да стане. Как се обяснявате ниската избирателна активност? Ами тя за Русе не е ниска, нормална е. Предния път на предните местни избори са гласували 40% избиратели, така че и същия процент избиратели към този момент, така че не мисля, че е ниска за град Русе, за община Русе.